15-годишнината ни намира в един много сполучлив за Синдикалната федерация период. Успяхме не само да се запазим, но и да се позиционираме по начина, по който сме позиционирани в момента и в Министерството, и извън него. За 15 годините доста напреднаха. 15-та годишнина на Синдикалната федерация на служителите в МВР посрещам с едно чувство за умерен оптимизъм. В МВР обстановката беше спарена, така да го кажем. Вътре не се дишаше. Отвориха прозорците и се попроветри там. Започнахме с идеята да покажем и на колегите, да покажем и на обществото, че искаме тази система да бъде променена към по-добро. Ние сме тук, за да протестираме не срещу нещо, което се случва, а срещу начина, по който се случва. Служителите на МВР изкараха 13 до 15 хиляди човека на улицата. Нещо, което по това време политическа партия не можеше да направи. Тия хора наистина държаха да бъдат третирани като хора, а не само като служители. Никога няма да забравя думите на министър Цветанов, които ги беше казал на колегите. Тая работа няма да стане с нощния труд. Защо, господин министър? Защото досега никога не се е плащал. Те направиха в МВР революция. Това в МВР да почнат да плащат извънреден труд. Системата на МВР да почнат да плащат за нощен труд. Това за нечии глави беше невъзможно и непостижимо, но те го направиха. МВР е една жива система, която отношенията са много финни, много лесни за нарушаване и трябва да се търси един баланс от една страна ръководство, от друга страна синдикати и от трета страна служители. Категорично успяхме да направим от служител на МВР човек, който осъзнава, че трябва и може да има активна гражданска позиция. Нашата професия не ни изолира от обществото. Ние изпитваме абсолютно всички проблеми, които изпитват всички граждани. Полицаите са ядосани предимно на финансовия министър Симеон Дянков, който отдавна иска да отнеме някои от социалните им привилегии. Протестиращите настояват още за увеличаване на заплащането на извънредния труд и структурни промени в МВР. Ще припомня, че през 2018 година основната заплата на новоразначен служител в Министерството на вътрешните работи беше 640 лева. Сега с гордост мога да кажа, че благодарение най-вече на нашите усилия тази основна заплата е 1600 лева. Много важно беше за синдиката, че се умя да запази политически неутралитет в отстояването на искането за правата на служителите и за техните социални придобивки. Не позволи да се политизира. Докато в някои от другите синдикати това нещо го имаше. Мечтаеме за момента, в който като синдикат ще се занимаваме само с социални неща, разбирайте, евентуално осигуряване на отдих на нашите членове, осигуряване на по-добри условия при пазаруване, при наемане на вещи, коли и така нататък. В смисъл, чисто практически неща, които да улесняват бита на колегите, тъй като в момента, за съжаление, сме въвлечени в един много сериозен диалог с политиците за това как да си свършат работата. 13 или 14 години членуваме в Европейския полицейски съюз. Там имахме една идея, между другото, която в момента продължава да се развива, и това е разработването на общоевропейски минимални стандарти, касаещи органите за вътрешна сигурност и обществен ред, поне що се отнася до оборудване, екипировка, обучение. Преди години, когато започнахме, ние направихме една пътека. Сега, според мен, да кажем, че синдиката е стъпил на пътя. Да продължават напред и да го правят този път все по-широк и все по-добър. Към моите колеги да се обърна най-вече здраве. Службата няма да им е лека, но да бъде по-малко проблемите в службата. Да оцеляват и, както се казва в нашата служба, късмета. Когато малко не ни стига, тогава да ни дойде късмета на помощ.
Живот, здраве и да се прибират живи и здрави дома след работа. Искам да пожелая на служителите здрави и професионални успехи, а на синдиката да успее в много по-голяма степен, по-успешно да защитава техните интереси, професионални интереси и да се окаже все по-съществен и голям фактор в повишаване на тяхната компетентност и интегритет. Ще им пожелая здраве, сили и кураж и ще припомня, двама са повече от един и заедно можем повече. На всички членове и колегите от Министерството на вътрешните работи като цяло желаем здраве, щастие, спокойствие, перфектни отношения в семейството и да не забравяме, че в крайна кращата професията изисква едно себераздаване, което е ежедневно. Това трябва да се осъзнава и бих казал да се подпомагаме в това себераздаване, защото, както и девизът на организацията ни, заедно можем повече. Това не е просто лозунг, това е изпитано в практиката